столетия те блестят, над столетия печелят титли и купи, създават легенди и легендарни моменти, каквито винаги ще помним в историята на българския футбол. Над столетия те са съперници, такива ще бъдат и днес. Здравейте, уважаеми зрители от стадион Георги Аспарухов в столицата, където в столично дерби Левски приема Славия за край на петъчната програма от ФБТ Лига, но какъв край само? Край, който противопоставя два тима, които винаги се борят за победата, винаги когато са един срещу друг, правят футболът да бъде и да изглежда интересен, емоционален и изключително драматичен. Пожелаваме си така да бъде и днес. Прекрасно време в София. Очакваме стадионът първа да се доизпълни, тъй като феновете на Левски трябва да бъдат в превъзходно настроение, предвид формата, която тима им показва през 2024 година. Колкото до белите, там резултатите на последък не са чак толкова добри, но оптимизма от завършването на Златомир Загорчич остава, тъй като Славия категорично се подобри. Това призна и Николай Костов на пресконференцията си преди началото на днешния двубой. Самия Николай Костов каза, Златомир Загорчич преобрази състава на Славия и това е видно от последните резултати. Да, Славия загуби в последния кръг от Локомотив София, от Локомотив Пловдив, прощавайте. От друга страна пък Наско Сираков се радва на превъзходната форма на сините, които не са допускали гол почти 500 минути в ФБТ Лига. Днес ще имат шанс да ги закъгат и увеличат от кота 500. За целта се нуждаят от поредната чиста мрежа на стадион Георги Аспарухов. Много често напоследък Левски побеждава на 0, когато говорим за домакинства, а над тунела, от който излязоха двата отбора, прекрасна новина, транспарант от феновете на Левски за това, че лескарското семейство се увеличило с още един член. Честито на младото семейство. А дали малката ще бъде зарадвана с победа на Левски, това ще разберем в следващите минути. Достатъчно проблеми за Николай Костов и за Томир Загорчич, но за съжаление на двамата те свикнаха да се справят с тях. Един се връща, а друг обаче напуска по една или друга причина. Как обаче изглежда става на Николай Костов? Тези, които са на трена, винаги са от най-голямо значение. Пламен Андреев е на вратата. Патрик Габриел Галчев се завръща в тима, след като беше наказан. Келя Мадер, както Кристиан Димитров в центъра на защитата. Отляво е Цунами. Завръщане и за Карло Сухене. Днес той ще си партнира с Патрик Мислович в центъра на полузащитата. Пред тях Джават Ел Джимили, Евертон Бала и Марин Петков по крилата. Рикардиньо е деветката на Левски в днешния ден, въпреки че вече има съвсем реална конкуренция в лицето на Билал Бари. На всичко обаче е ясно, че Бари не е на разположение, не са за пълни 90 минути. Радослав Гидженов е главен арбитър на срещата. Негови асистенти са Иво Колев и Мартин Ангелов. Четвърти съдя е Васил Минев. Като говорим за столично съперничество, главен съдя от Пловдив, но пък негови асистенти от столицата, Валентин Железов е вар съдя, а пък асистент вар Станимир Илков. Бургазлиите ще грижат за това, ако има решение за поправене. Надяваме се те да бъдат коректно поправени. Светослав Вуцов на вратата на Славия. Виктор Генев и Вентислав Керчи в отбраната, като Виктор Генев се завръща след наказание, което изтърпя в предходния двубой. Чунг Дол в полузащита до Емил Мартинов. Малко по-офазивна роля от традиционното за Иван Минчев, за да замени като номер 10 по игрището за Славия Галин Иванов. Емил Стоев и Тони Тасев по крилата напред. Типичният централен нападател Владимир Николов. Накратко, какво се случва около тимовете на Златомир Загорчич и на Николай Костов, тъй като видяхме треньора на белите, да кажем, че освен Галин Иванов, от неговия състав отсъства и Денислав Александров, и Тургенев се завръща след наказание. След това Вуцов пък беше националният тим на България, а петима от белите бяха с младежите, които се представиха достойно. Победиха Полша и го направиха с много красив гол на Марин Петков, който сигурно се радва и Николай Костов. Хосе Кордоба е наказан за днешния ден след картона, който получи в Велико Търново. Галчев, Рикардиньо, Охени и самия Костов обаче обратно до терена. Илян Стефанов, Фабио Лима и Асен Митков са контузени. Цунами с лека болешка във вчерашната тренировка на сините, но той е на терена. Иначе Патрик Габриел Галчев, Марин Петков и Пламен Андреев бяха с националните отбори на България за мъже и за младежи. Начало на срещата, класика. Левски срещу Славия. Насладете се. Владимир Николов пресира Кристиан Димитров в началните секунди от двубоя. Славя, както винаги, ще разчита на доброто представяне по фланговете. Днес то трябва да бъде осигурено от Емил Стоев и Тони Тасев. Само една промяна направи Златомир Загорчич от поражението срещу Локомотив Пловдив, което означава, че Загорчич вярва на тези изпълнители. Смяната е заради връщането от наказание на Виктор Генев. Чум до с центриране. Кристиан Димитров
не просто изчиства, праща топката в краката на Карло Сухенен, така че Левски не дава на Славия корнер. Все пак белите ще имат тъч в третината на своя съперник. Иначе малко повече са промените при сините. Патрик Габриел Галчев, Карло Сухенен, Евертон Бала и Рикардиньо са в стартовите 11. Трима от тях се завръщат след наказание. Евертон Бала по-скоро на игрището заради участието на Фабио Лима. Може би в идеалния случай Николай Костов ще види Фабио Лима и Марин Петков по крилата. Макар че от началото на полусезона Николай Костов очевидно залага в огромен процент от двобоите на, както ги наричаме, обърнати крила, или иначе казано от дясно играе човек с синен ляв крак. Все пак Марин Петков днес започва от ляво. Ари Кардиньо пробива шпагат на Велко Еленкович. Нарушение на младежкия национал на България. Няма да има картон от Радослав Гидженов. Може би, защото говорим за втора минута до боя, но ако приемем, че Еленкович игра с топката, ако Радослав Гидженов вижда това като нарушение, съвсем спокойно би могъл да вдигне жълт картон. Може би наистина ранния етап от двобоя е причината. За сега все още е жълт картон, за когото и да не грешите да няма. Гидженов предупреждава Патрик Габриел Галчев, че трябва да изчака сигнала, за да изпълни свободния удар. До топката се намира и още един футболист в синьо. Това е Джават Ел Джемили. Но чак толкова отдавна в домакинство Патрик Габриел Галчев кара от пряк свободен удар, но от доста по-различна позиция от тази, която сега има. И по-логичен изпълнител изглежда Джават Ел Джемили, имайки предвид начина, по който двамата са построили до топката. Късно изпълнение също е вариант. Точно такъв предпочита Джават Ел Джемили. Зато лига Патрик Габриел Галчев. Той стреля! Спасяване на Светослав Вуцов. Първи добър шанс за Левски и аут след опита за успешен дрибъл на Рикардиньо. Всъщност колебливата топка, която пратих към Патрик Габриел Галчев от Джават Ел Джемили, се оказа бонус, защото Галчев елинира съперник и стреля. Жълт картон за футболист на Славия. Емил Мартинов е човек, който е официално предупреден. Съдията дава корнер. А най-вероятно картона на Мартинов е за спорване на съдийско решение. Но ако той претендира, че това е трябвало да бъде аут, има всички основания да го прави. Така или иначе, едва ли това е ситуацията, която ще реши двубоя. Да, Рикардиньо играе с левия крак. Самия бразилец беше достатъчно разочарован за своята реакция, за да покаже, че той не иска корнер. Съдята даде такъв, без значение, той ще бъде изпълнен късо към Марин Петков. Хубаво подаване от Марин Петков. Евертон стреля. Хубав изстрел. Още едно спасяване на Вуцов. Два точни удара от Левски за под 4 минути футбол. И първа добра намеса от талантливия страш на белите Светослав Вуцов, който пази и за националния отбор по време на паузата за срещите на България срещу Азербайджан и Танзания, от които образно казано взехме 4 точки, равенство и победа. Все пак беше част от турнир ангажимента на българския национален отбор. Още един корнер от Левски е изпълнен, този път от другата страна, топка към Марин Петков. Остро подаване, Рикардиньо стреля и този път Гидженов свири аут. Невероятно начало на срещата, особено от гледна точка на тима на Николай Костов. Много хубаво отиграха тук сините и подобна комбинация със сигурност е тренирана. А Светослав Вуцов сякаш трябваше да се справя и с рикошет на човек в бяло пред себе си, който докосна топката с глава. Много трудно спасяване от Вуцов, макар че на пръв поглед топката е в него. Владимир Николов беше човек, който постави главата си на пътя на удара. Кристиан Димитров отиграва спокойно, без да е пресиран от човек в бяло, чистен от Келиан Вандеркап. Генев е наскочен от Рикардиньо. Евертон преследва Керчев. Той връща на Вуцов. 158-ми път. Левски срещу Славия за първенство. Сините преследват победа номер 80. Или иначе казвано почти всеки втори двубой. Имали засада на Евертон. За сега играта е пусната да продължи. А Левски отнема задушаващо темпо от сините в началото на матча. Задушаващо за Славия най-вече. Няма нарушение срещу Джават Ел Джемили, въпреки че човек в бяло не докосна топката, а Охене я връща в притежание на домакините. Малко бавно връщане от Кристиан Димитров. Владимир Николов с добър шанс за Славия. Сменя посоката Владимир Николов. Позабави се, търси комбинация, не успя да я намери и Левски успокоява ситуацията, която на момент изглеждаше доста притеснителна. За момент, простете. Марин Петков силно начало, със сигурност има самочувствие от много красивия гол, който вкара срещу Полша и то в гостуване срещу дружина Полска. Пламен Андреев. Той пък остана на пеката за срещата на младежите. Мнозина от феновете на Левски бяха разочаровани от това решение.
от перспективата на младежкия национален отбор най-важното беше чистата мрежа и победата, която беше извоювана, но сигурно Пламен Андреев има своите доводи да бъде титуляр на вратата на младежите. Точно той разиграва с Келен Вандеркап. Секторът на стадион Георги Аспарухов вече изглежда близо до 100% пълен. Очаквано в ден като днешния, с форма като настоящата, Левски да бъде традиционно силно подкрепен. 7 кръга са без поражение столичани. Само Удогорец има повече точки от началото на годината. Левски събра 13 от 15. Не само бройката на привържениците, но и гласната подкрепа, която дават на своя отбор, прави впечатление от началото на двобоя. Колкото до формата на Славия, в миналия кръг това беше първо поражение от края на 2023 година, когато Черно море надигра белите. Сега това направи друг тим от топ 6. Локомотив Пловдив същата цел преследва и още един състав от частицата Левски. Както каза Божидар Искренев, дори Левски да има 1% шанс за титлата, този процент ще бъде преследван, разочароващо центриран от Артан Тумбак. Аут. Така иначе включване от крайния бранител за Томир Загорчич показва, че Славия не е тим, който ще се прибере, за да играе цял матч в нисък блок. Загорчич, който има не просто 4, а 4 поредни победи на стадион Георги Аспарухов и всичките с по 2 на 1. Бивш наставник на сините в лицето на Стойчо Стоев също има 4 победи тук като гост, но тези на Загорчич са поредни. Още един бивш наставник на сините, пък, например, Георги Дърмеджиев е печелил тук само веднъж като гост. Хубаво остави топката Патри Габриел Галчев, тя стига до Евертон. Галчев с ниско подаване, Рикардиньо евентуално можеше да стигне топката, но тя бе пресечена от човек в бяло. Преди това пък Джевата Ел Джемелина успя да стигне до нея, а Охене връща на Кристиан Димитров. Стар познаник с Николай Костов от съвместния им престой в Ботев Пловдив. Съм логично, Николай Костов не искаше да говори толкова за отсъстващите. Много амбициозно и вероятно доста фенове на Левски ще подкрепят изказването, когато той каза, че не мисли, че предстоят тежки и отговорни мачове на неговия тим. Противодействие между най-добрите. Това каза Костов за програмата на Левски. Славия сега, Лудогорец, ЦСКА и Черноморе. Следователни кръгове, за да приключи всичко с среща между Левски и Берое в края на редовния сезон. Нарушения срещу Джевата Ел Джемили, Велко и Еленкович понатрупа нарушения. След това във втората минута, сега втори фаул на Еленкович. Невероятен двубой изигра той срещу Полша. Двама сърби обличили екипа на България на стадион Георги Аспарухов днес като гости за Томир Загорчич и Велко Еленкович. Емил Стоев получава цунамия срещу него. Успява да центрира Стоев. Галчев с уверено изчистване прати топката достатъчно далеч и без тя да отива в човек в бяло. Много правилно в подобни моменти топката трябва да се чисти успоредно на от линията. Тъче вече е изпълнен Стоев. Също двама е Стоев. Може би игра за корнер. Не го спечели. Тъч за Левски. Сините играха контрол с Спорти Своге на стадион Георги Аспарухов по време на паузата. След 565 дни без футбол, Билал Бари се завърна с гол, а контролата срещу Шоколадите беше от две полувремена по 35 минути. И като говорим за приятелски срещи, Ботеврат се обърна с Славия в столицата. Николай Христов вкара за столичани, а добрата новина за тях беше завръщането на Георги Търтов, който обаче днес не попада в групата на Загорчич. Търков, който се контузи в първия кръг във Велико Търново, когато за последно Славия регистрира чиста мрежа като гост. Днес тази задача ще е много тежка. 0 в гостуване на Левски. Също резултата на сините. А може би още по-тежка задача за Славия ще е да вкара на стадион Георги Аспарухов предвид на настоящата форма на тима на Костов.
решение на Евертон. Марин Петков и Келиан Ван дер Кап при евентуален жълт картон ще препуснат гостуването в Разград средата на следващата седмица, сряда, за да бъдем точни. Добра техника от Евертон. Ван дер Кап. В такъв етап от сезона сме, че контузии и наказания се трупат и конкретно Левски беше ударен много силно от отсъстващи имена. Още един път Галчев е много навътре по терена, за да влезе част от разиграването, по-скоро дори като полузащитник тогава, когато Левски изнася. Това не е за първи път подобен подход от Николай Косов. Много модерна визия в това отношение от родения в Добрич старши треньор. Галчев за Ван дер Кап. Охене е свободен, имаше време да спре, да се огледа, само че визията му беше добра, неточно подаване към Евертон. Старата закачка между Славия и Левски, когато става въпрос за цени на билетите в гостуванията на сините. Поуспокои се темпото след много силния старт на Левски. Още една неточност от Охене. Такава и от Цунами. Левски не е най-концентриран отбор на света в последните една-две минути. Емил Стоев подава късо за Ертан Тубак, който с остро центриране пада на тревата. Ертан Тубак много трудно ще получи дуспа. Първоначално такава не е отсъдена. А вече дали Валентин Железов ще намери очевидна грешка на Гидженов, ще разберем след малко. Елджи Мили, категорично нарушение от Велко Еленкович, трети фаул на младежкия национал. Тук неговите забележки не са към съдята, а към съотборниците му. Около 47-8 метър се намираше Велко Еленкович и трябваше да действа, независимо дали с нарушение или с чисто отнемане на топката. Кристиан Димитров знае, че Пламен Андреев е зад гърба му и връща към младежкия национал. Все повече са информациите, че Даниел Наумов идва в Левски през лятото. Много трудно. Вече доказани имена в ФБ Лига като Наумов и Пламен Андреев ще се борят за едно място. И по-скоро сините си задават въпроса при привличане на Наумов, сините привърженици, или това не е обвързано с продажба на Пламен Андреев. Рикардиньо. Много раздвижен нападател Рикардиньо. Хубав диагонал към Марин Петков. Млади българин влиза навътре, търси двоен пас. Топката стига до Патрик Мисович. Той стреля, пак спасяване на Вуцов за трети път от началото на двобоя. А Патрик Мисович великолепно се вклини в наказателното поле на Славия. Дали беше търсено двойно подаване с Марин Петков, няма чак такова значение в случая, защото Мисович беше на добра позиция. Охене. Този път Охене не губи топката, тя остава притежание на Левски. Тъч, който Цунами ще изпълни. Добро хвърляне за Рикардиньо срещу Еленкович. Рикардиньо опита да продължи с гърди. Пак Мисович в наказателното поле на белите. Много агресивен Левски, чисто като позициониране. Високо стои Джават Елджемили. Виждаме, че и Мисович го прави. Мисович, който да, теоретично даде асистенция за неописуемия гол на Фабио Лима в Пазарджик. Ставаше въпрос за пас на крак, след който Фабио Лима се обърна и стреля така, че Левски да вземе 30 точки. Имаше и предхлузване на човек в бяло. Може би тук проблема за Мисович беше, че трябва да стреля с левия крак. Светослав Вуцов ще хитрува и това не изненадва никого. Николай Кръстев е на пейката на Славия днес. Биш вратар на Левски. Това означава, че Георги Петков е извън групата, а Джават Елджемили владее на скорост.
Мари Петков очаква подаване от ляво. Джевате Елджи Мили напредва, след което стреля и пак спасяване на Вуцов. Абсолютно бесен на играчите пред себе си и на полевите футболисти е Светослав Вуцов. Моментална гневна реакция след удара, който спаси твърде леко от гледна точка на Славия. Джевате Елджи Мили проби, но спомнете си гола на Джевате Елджи Мили за 3-0 в Търново. Елджи Мили е много силен на дрибъл. Може и да завършва успешно. Вкара два пъти срещу виолетовите за много силното второ по време, което Левски изиграва в Старопрестолния град. Има ли засада на Евертон? За сега играта е пусната. Ако няма засада, това ще е корнер за Левски. Елгов удар. В случая заставането свърши работата за Светослав Вуцов, но Славия няма право да пуска Джевате Елджи Мили по този начин. И пак човек от Левски, който стреля, трябва да го прави с левия крак. Което не е оптималното условие за Джевате Елджи Мили. Ето я тази реакция, за която стана дума. А корнера вече е изпълнен. Много любопитно връщане към Патрик Габриел Галчев. Марин Петков с левия крак. Левски изглежда много разнообразен на стандартните ситуации. Не си получава, ако не греша, четвърти корнер. Със сигурност по време на паузата Николай Костов е имал повече време за тренировки и по всичко личи, че е наблегнал на статичните положения. В крайна сметка от стандартна ситуация падни гола на Билал Бари срещу Спортив Своге. Много красив гол от Бари. Доста трудна ситуация. А корнер е изпълнен. Патрик Габриел Галчев отново. Левски прави така, че човека, който играе с топката, веднага след изпълнението на корнера да е свободен с пространство около себе си. Абсолютно комплименти за сините, за начина, по който изпълняват най-вече еговите удари от началото на двобоя, но не само. Въпросът е, че ударите се трупат и те са преимуществено точни. Тумбак. И макар Славя да е без удар, белите изглеждат опасни. Чунгдо. Опитно разминаване между визията на Александър Димитров и за Томир Загорчич. Чунгдо беше резерва за България срещу Полша. От добъл на младежите. Тогава Кристиан Стоянов беше титуляр. Днес пък Кристиан Стоянов е на пейката. Разбира се, тук и физическия фактор може да е взет предвид от Загорчич. Засада на Тумбак. Нормално е той да е по-активен от Венцислав Керчи в предни позиции. Профила му е по-офанзивен. Андреев за Кристиан Димитров. Почти 20 страхотни минути на стадион Георги Аспарухов от гледна точка на интригата. Естествено баланса в историята на Левски срещу Славия е в полза на сините и от гледна точка на голвата разлика предвид повечето победи. 265 на 154. Когато Левски е домакин, независимо къде, победите са 42 на 15. А головете отново почти двойно повече, 137 на 69. Но ако има отбор, който създава проблеми на Георгия Спарухов, това е състава на Затомир Загорчич и цялостно Славия в историята. Да победиш Левски 15 пъти като гост, изобщо не е за подценяване. Всъщност победите на Славия за първенство срещу Левски във визити са почти толкова, колкото и у дома. 18 срещу 15. Владимир Николов. Венцислав Керчев. Удар на Венцислав Керчев. Успоредно на гол линията. Аут ще бъде крайното решение на съдята. Но ето, че и Венцислав Керчев ще се включва в атаките на Славия. Не само Артан Тубак, както беше до сега. Ключовата роля на типичен централен нападател, който може да излезе на позиция, да запази топката и да я разпредели за свой съотборник. Това беше Керчев.
много малък стана ъгъла пред Керчев и ако намери пространството през краката на Пламен Андреев, той да намери очертаната на вратата Керчев. Евертон отляво, Марин Петков отясно. Това също е по-скоро промяна в игровия стил на Левски през новата година. Много по-стандартни бяха позициите Уелтън отляво, Роналдо отясно. Не казваме, че те не са се сменяли. Може би откакто ги няма, тези ротации са по-често срещани. Решение срещу Джевата Елджемили беше препънат от Емил Мартинов. Беше футболист на Арда и ЦСКА 1948 има картон. Нечето говорим за втори. А ние сме в средата на първата част. Марин Петков с чудесен финт. Подаване за Патрик Габриел Галчев. Той връща на Марин Петков. Спира топката, Марин Петков пада. И сега тежката задача е пред Валентин Железов. Да разгледа повторенията и да каже допуснал ли е според него Радослав Гидженов явна и очевидна грешка. Контролира топката Марин Петков. Емил Мартинов посяга. Контакт има. Сега вече въпросът е каква е преценката на Валентин Железов. Дали той разсъждава тук би могло да има дуспа, но това не е очевидна съдийска грешка. Или Железов просто казва тук дуспа няма. Очевидно е едно от двете. Тумбак. Ниско подаване от Тумбак. Изчистване на Марин Петков. Контактът обаче беше на лице. Марин Петков добре смени посоката. Елджемили. Този път чиста изява на Еленкович. Тъча е за Славия, нищо че Охене го изпълни. Така отсъди Гидженов, поне. Посегна Емил Мартинов. Най-малкото можем да кажем, че рискува полузащитника. Каквото и да е решението на съдиите, това не отменя от добрата изява на Марин Петков и самата смяна в наказателното поле на посоката. И изпълнете си повеждането на топката преди това, преди да подаде на Галчев. Тумбак се подхлъзна. Рикардиньо завъртя се бразилеца, намира Мислович, той е за Марин Петков, той е за Галчев. Топката се връща в Патрик Габриел Галчев. Тук вече със сигурност Керчев игра с топката. Още едно добро действие от Марин Петков, въпреки че не преодоля двама, беше близо да го направи. Такива красиви голове, като този на Марин Петков в Полша, няма как да не трупат върху самочувствието му, което и без това е добре подплатено от качествата му. Удар на Патрик Мислович и пак с левия крак Мислович. Тони Тасев беше подкрепата за Венцислав Керчев. Ние говорим за включванията на бековете, но също толкова ценно за Славия ще крилата да подпомагат крайните защитници в фаза отбрана. Един шанс пред Марин Петков да демонстрира своите качества. Цунами. Еленкович избива. Почти всичко се върти около Еленкович в отбраната на Славия. С изключение на мача от този сезон, когато Левски спечели с 2-0, 10 поредни срещи между Левски и Славия бяха решени с гол разлика. Не случайно говорихме за традицията в това съперничество. Мачовете да бъдат драматични.
що се отнася до мача в Овчи Купел през 2023-та. Червен картон на Фадига в 23-та минута, последван от гола на Роналдо и Уелтън. Шпагат от Чунгдо, който е отсъден като чист. Някой ще каже, че това беше прекомерна агресия от Чунгдо. Радослав Гиджиян забавя подновяването, но защо? Доста застрашаващо здравето на Мари Петков беше действието на Чунгдо и контакта идва преди този топката сякаш. Николай Костов не е от хората, които ще започват интервюто след матча с разговори за съдята, но вероятно има своите различни виждания. Евертон. Сменя посоката Евертон. На пътя да елиминира Емил Венцислав Керчев. Или да, Емил Мартиров беше. И двамата номерата им завършват на 7. Първоначално си го беше преодолял Евертон, когато беше изритен от Емил Мартиров. Не само Николай Костов, но и част от привържените на Левски, които видяхме вече предпоследния кадър, имат какво да кажат на съдята. Естествено, Сириш, един от най-отговорните мачове в кръга, не е лека задача. В крайна сметка и при съдиите палеца за мачовете на националните отбори оказва своето влияние. Точен пас към Владимир Николов, а може би имаше и засада. Сега вече и гласно Николай Костов разговаря с съдиите, по-конкретно с асистента Иво Колев, с желание за салата да бъде вдигната. Атумбак много хладнокръвно за Вуцов. Някой ще трябва да го пресира, защото Вуцов би стоял и до 90-та минута стопка в крака, ако няма кой да го притесни. Това прави Рикардиньо, Вуцов се справя. Много силна игра за Вуцов от началото на матча. Вуцов изигра 45 минути срещу Азербайджан, на използвана резерва срещу Танзания. Титуляр за България в последния матч беше Иван Дилгеров. При това срещу Танзания пък от първата минута започна Димитър Митов. Като добавим Даниел Наумов, разбира се, Пламен Андреев. И списък с още вратари, конкуренцията на тази позиция в националната селекция е факт. А това е радващо. И като говорим за Пламен Андреев, той не допусна гол в последните три мача на Георги Спарухов срещу Крумоград, Ари, Локомотив, Пловдив. Тоест, това не просто са чисти мрежи, това са чисто мрежи срещу силни съперници. Галчев. Хубава топка от Галчев. Рикардиньо може би е взел от главата на Цунами. Джевата Ел Джемили отново демонстрира своя дрибъл. Ниска топка, която е избита от Емил Мартинов. Охени изчаква за тъч Синьо и хвърля към Рикардиньо, който сега е далеч от наказателното поле на Славия. Чун Допър сича паса. Атумбак избива напред. Много тежка задача за Владимир Николов, само че той се преборва с Кристиян Димитров, прави го чисто според съдиите и влиза в наказателно поле. Сменя посоката, много хубав удар, страшно силен, но и неточен. Ако си централен нападател на гост на стадион Георги Распарухов, трябва да действаш точно по този начин. Да се бориш до последния момент за всяка една топка, която можеш да отнемеш, и когато си сам, просто да играеш сам, не да чакаш и да действаш. 66 притежание в процент отношение на Левски върху топката.
очевидно. Венцлав Керчев претендира, че е бил ударен от хвърлен предмет. Дали това се е случило, ще потърсим от повторенията. Рикардино се намеси в ситуацията, получава жълт картон. Нищо чудно тук и още някой да бъде официално предупреден от Гидженов. Тони Тасев по традиция част от подобни разправи. Сякаш беше ударен наистина Керчев. Видя се нещо, което отскочи, но дали от лицето му, където той се хвана, или по-скоро от темето му. Сигурност нещо полетя. Или от привържениците на Левски, може би там. Левски опитва бързо нападение. Славия го преустановява. Сигурно засада на Владимир Николов. Така че той остава топката да стигне до Келиан Вандеркап. За да не влезе в активна позиция, той просто изчака нидерландеца. Пламен Андреев трябва да бъде внимателен. Шпагат в ръката на Пламен Андреев, който се справя чудесно и дори намира Вендерсон Цунами. Евертон Бала не подава с първото докосване, влиза навътре, търпелив беше бразилеца, но не успя да намери Цунами. И сега зоната на Цунами е свободна, точно там пас получава Емил Стоев. Карл Сухени отива, за да покрие зоната край тъчлинията. Владимир Николов дигна главата, видя Тони Тасев, просто не успя да го намери. Двоен рикошет, Карл Сухени спасява корнера, но дава тъч на Славия. Пълни 33 минути вече на стадион Георги Аспарухов. Без голове, но с емоции и сположения и то със спасяване на Светослав Вълчев. Двата тима не са правили равенство в 14 последователни срещи. Последното реми е от финала за купата през 2018 година. На Галчев. И пак той, само че този път в краката на Чунгдо. Чунгдо с удар. Пламен Андреев е достатъчно стабилен, защото двама очакваха за евентуална добавка. В случая по-отговорната задача на Пламен Андреев беше да ни даде шанс за втори удар. Позицията му беше великолепна. А удара беше силен. Една отнета топка от Венцислав Керчев, който напредва между двама. Чиста игра, категорично чиста игра от футболист на Левски. След това дърпане в гръб от Венцислав Керчев, който макар да е ляв бек, беше най-напред от всички в бяло. И трябваше да направи нарушение, за да не стане това, което се случи с Цунами преди малко. Атака през зоната му. Марин Петков. Неудържим. Днес изглежда Марин Петков на моменти. А все още говорим за 20-годишен футболист. 5 гола и 3 асистенции в 23 мача от ФБТ Лига този сезон. А както вече споменахме, 4 жълти картона. И като говорим за официални предупреждения, днес те се трупат. Тасев. Рикардиньо опита да смени посоката. Рики, както го наричат неговите съотборници. И пак самочувствието на Джевател Джемили. Вижда се, че индивидуално играчите на Левски са поуспокоени в добрия смисъл от добрата серия от резултати през годината.
При победа днес те ще задминат ЦСКА като третия най-добър домакин в първенството. За сега ски има мач по-малко от ЦСКА у дома. Еленкович. Ертанто Бак с добра визия. Тони Тасев има шанс да играе с топката, защото тя прескочи Галчев. Тежко е в такива моменти да прецениш след отскока на къде ще отиде подаването и Галчев не успя. Великолепно спиране от Рикардино, фаул на Виктор Генев. За него това вероятно е първо нарушение. Не само бивши играч, но и юноша на Левския Генев. Винаги е безкомпромисен. Здрав физически футболист, който играе здрав футбол. Емблемата на Левски подхлъзна Владимир Николов. И това буквално казвам. Джевата Елджемили. Ако този диагонал стигне до Марин Петков, ще стане много опасно, но Керчев избива с глава. Все пак Марин Петков. Няколко къси подавани от лескарите. Охене намира Мислович. Той за Рикардио. 1-0 за Левски. 38-ма минута, още едно хубаво подаване от Мислович, което се превръща в асистенция благодарение на красив гол от доста сериозна дистанция извън наказателното поле. Рикардио радва всички фенове на Левски, Васко Сираков и цялостно окото на ценителите на футбола, защото Рикардио вкарва много красив гол. 1-0 за Левски. Моментално стреля централния нападател Патрик Мислович, се отчита с втора асистенция с по-силен си ляв крак. Мери много добре Джевата Елджемили, но трябва да бъде оценена работата и от Карлос Охене. Всъщност спря топката и след това стреля Рикардио. Но първото докосване му позволява да отправи второто. Светослав Вуцов трудно можеше да реагира на подобен изстрел. Ето заради това Рикардио липсваше и велико турно, когато беше наказан. Ето заради това Рикардио е ценен играч за Левски. Той вкарва 7 гол през сезона в FB Лига, към които има и 4 асистенции. Сините снаряди продължават. Левски вкарва, но Левски вкарва и красиво. Трудно нещо ще отмени този гол, който вече е потвърден. 1-0, играта е подновена. Слави изпълнява център. Тук очевидната дилема е защо беше останало време и място на Рикардио да стреля. То може би проблемите за Славя дойдоха от по-рано, когато Мислович получи в чиста позиция. Благодарение на Карлос Охене, че когато Левски развиши топката в средата на терена с няколко бързи, динамични, къси подавания, това веднага отвори ситуация. Подобна обстановка е трудно да отговориш. Левски води, феновете са в настроение и са достатъчно на броя, за да притиснат футболистите на белите. А Славия сега ще има нужда нещо малко повече от първоначалната стратегия. Мислович. Вкара топката в краката на Патрик Габриел Галчев, който затрудни контрола на българина. Сините са един от най-добрите отбори в първенството, когато вкарат първия гол. Печелят 60-70% близо от тези матчове. Чисто е бита топката от Марин Петков.
Проблема на сините е, когато допуснат първия гол, в 6 такива случая те са спечелили само точка, но първо Левски рядко допуска първи. 6 от 25 мача е доста добър показател за това да допуснеш първия гол. Славя 4 точки, но ето забележете, цели 14 опита. По-важното не е какво прави Левски, когато допусне първи, защото днес Левски повежда. Прикърдиния на фланга, Марин Петков. Много хубав пробив от Рикардиньо, намира свой съотборник, който е съборен на тревата, на решение от Иван Минчев срещу Джевател Джемили. Много остри си играчите на Левски, не с топка в крака, пробиват често, сменят своите позиции, атаките изглеждат на моменти непредсказуеми. И ако Славя си задава въпроса как да отговори, то вероятно някои от привържениците на белите в момента се опасяват от това, което предстои пред вратата на Светослав Вуцов в следващите секунди, предвид креативността в стандартните ситуации на Левски днес. Марин Петков. Топката е сравнително далеч от вратата на Вуцов, но пък защо не е Марин Петков да опита удар? Късо за Патрик Габриел Галчев. И пак Левски е нестандартен. Може би доста точна дума за начина, по който сините изпълняват стичните ситуации. Обичайно в щабовете на старши треньорите има човек, който се грижи конкретно за стичните ситуации. Джевател Джемили за Рикардиньо. Шпагат в краката на бразилеца Дуспа. Веднага жълт картон за Светослав Вуцов, защото този път белите имат претенции, че човека направил шпагата, е избил топката. Само да кажем, че ако ВАР отмени дуспата, картон на Светослав Вуцов остава. Ертан Тумбак обаче дава притежанието на Левски в много опасна зона. Рикардиньо реши да спира топката и след това да стреля. И тук гледните точки са две. Въпросът е на коя ще застане съдята. Защото човека от Славия, в случая Венцислав Керчев, играе първо с топката, но пък мнозина ще каже, че това е прекомерна агресия, от която Рикардиньо е наранен. А отделно, че дига левия си крак Керчев след шпагата, доста грубо влизане от левия бек на белите. Но пък и феновете на Славия ще кажат, взема топката. Но реално Керчев посягат играе с топката с левия крак, а го прави по-скоро с десния. Което означава, че шпагата на Керчев не изглежда най-контролирания. В общи линии Валентин Железов ще трябва да прецени сега на коя страна да застане на решението. На допира с топката или на прекомерната агресия. Със сигурност картона на Вуцов остава. Някои вече се приготвят да заснемат изпълнението на дуспата. А това е Хосе Кордоба. Някои доста млади фенове. Днес е на стадион Гългерс Парухов. Валентин Железов и Гидженов отсъждат ситуацията. Томир Загорчев знае, че решението е определящо за крайния изход на двубоя. Защото евентуален втори гол за Левски ще е много, много тежък удар по белите. При това говорим за два сравнително бързи гола в края на първата част. Трябва ли да се бавят понякога тези решения толкова?
отговора понякога обаче е да, защото може да се гледа не за самото нарушение, а за ситуация по-рано в атаката и точно такава информация получаваме сега, че се чертае засада по-рано в нападението. Тоест Железов казва, това решение е правилно, но да видим дали няма засада. Ето тук. Влияли обаче на играта Рикардиньо. Страшно заплетена става ситуацията, защото Рикардиньо е в засада, но влияли на играта. И сега, както винаги ще кажем, че обичайно, когато съдията ходи да гледа ситуацията сам, променя своето решение. Но обичайно не значи неизменно и не значи винаги. Да, Рикардиньо в момента на рикошета в негов съотборник наистина е в засада, но той влияе ли на докосването на човека от игра от топката? Или просто това е инстинктивно докосване, което не е повлияно от Рикардиньо. Само че Рикардиньо докосва и топката. Да, тя се отбива в коляното на Рикардиньо и това вече е съвсем друг ракурс на ситуацията. Защото тук вече категорично Рикардиньо е част от събитията. Ако Рикардиньо не играеше с топката, ситуацията може да бъде разглеждана по много начини, но контакта променя доста. А сега това е нещо, поне за мен не виждано. Асистент съдята да е там, Дората Слав Гиджемов. Аз лично си признавам, че за първи път виждам нещо подобно. В крайна сметка асистент съдиите имат повече познания около засадата от главните арбитри. Засада от Сърж Гиджемов, заради това, че топката докосва Рикардиньо. Обобщаваме, нарушение има. Съдиите казват, че това е дуспа, прекомерна агресия в влизането на Венцислав Герчев, въпреки контакта с топката, но мал шанс за Левски, засада на Рикардиньо по-рано в ситуацията. А, да, и картона на Вуцев остава. Но не и дуспата. Едната добавена минута изтече много отдавна. Това от тези ситуации, които по-късно се разглеждат на съдийски семинари и се обсъждат в търсене на оптималните решения в бъдещето. Но наистина малък шанс за Рикардиньо. Беше тази засада, в която попадна, защото позицията му беше по време на влияние и владение на топката от Ертан Тумбак. Елджи Мили. Спряне джевата Елджи Мили от Иван Минчев. Късо игра Иван Минчев, вместо да рита панически напред. Славя не е чак толкова наранено самочувствие, дори напротив. Смело геройско представяне на белите, въпреки пасива на Стрион Георгия Спаруков. Тони Тасев. Един на един ще е съвсем различен край на това по време от този, на който ФМ Левски се надяваха. Минчев стреляне, точен удар. И може би край на по времето, след като Пламен Андреев изпълни аута. Графиката е ясна. По време на подаването между Рикардиньо и голинята единствено Светослав Вуцов. Въпросът беше да се види този дребен контакт с коляното на бразилеца, защото в противен случай някой можеше да каже и то в немалко степен справа, че Рикардиньо не влияе на човека в бяло. Изключително интересна първа част. В крайна сметка тя приключва само с едно победение. То е дело на Рикардиньо. Един гол, но пък доста красив. Край на първата част, нямаме търпение за втората. До тогава ще наблюдаваме и преинтересното ни коментар на студио. Тегляне всеки петък и допълнително тегляне веднъж месечно. Бонус игра. Кеш награди. Всеки петък. Участието в хазартни игри не е само забавление. Бъдете отговорни. WinBet. Динамика доста положителна.
положения, удари, спасявания на вратарите и два отбора, които правят всичко възможно да стигнат до победата. Това е днес Левски срещу Славия, където, уважаеми зрители, отново на стадион Георги Аспарухов, където абсолютно буквално казано нямаме търпение да започнем втората част между бели и сини, които показват своите качества, показват своите достоинства. И като всеки един матч, гейните точки са няколко. Феновете на Левски могат да кажат: цяло чудо е, че водим само с един гол на фона на играта, която имаме. Защо обаче белите време да не кажат: дадено, ако удара на Владимир Николов при 0-0 влезе, то сега Славия дори щеше да е фаворит за победата. А когато биха могли да бъдат изразени две подобни мнения, толкова противоположни едно на друго, това сякаш ти подсказва, че среща, която наблюдаваме, е наистина доста интригуваща. Надяваме се, че е такава и за вас, уважаеми зрители. Гола на Рикардиньо в 38-та минута за сега остава единствения, но пък доста красив за сметка на това. А ние не трябва да подценяваме факта, че днешните гости вкараха във всички матчове тази година и само Левски, ЦСКА и Лудогорец са реализирали повече от 9-те победения на белите, откакто започна 2024 година. Така че не отписвайте Славия, а ние ще проверим дали Левски ще продължи да радва своите фенове с играта, която демонстрира през първата част. Начало на второто по време, ето и графичното потвърждение на единствения гол в матча, Рикардиньо, 38 минута. Без промени в двете стартови 11 торки. За Левски на игрището с Пламен Андреев, Патрик Габриел Галчев, Кристиан Димитров, Кенен Вандеркап и Цунами. Асистенция за Патрик Мисович от полузащитата. До него там са Карл Сухене, доста офанзивна роля, и за Джавата Ел Джемили. Напред Рикардиньо, по крилата са Евертон Бава и Марин Петков. За Славия пази Светослав Вуцов. В защита от ляво надясно са Венцислав Керчев, Виктор Генев, Велки Еленкович и Ертан Тумбак. Чук до Емил Мартинов и Иван Минчев са халфове. Напред е старателния днес Владимир Николов, а по фланговете Емил Стоев и Тони Тасев. Центриране към Владимир Николов. Докосът от Кристиан Димитров, много ключова изява от бившия футболист на Ботев Пловдив. Само че Емил Мартинов с нов шанс за центриране. Владимир Николов задържа Кристиан Димитров и отсъдено нарушение на тарана на Славия. Доста проблеми не създава на Кристиан Димитров. Ако говорим за битка между Николов и някой от централните защитници, то доста по-ожесточена е тази с Кристиан Димитров. По-малко работа сякаш за Кенен Вандеркап. Хубав пробив от човек от Левски. За пореден път Джават Ел Джемили на добра скорост с топка в крака, но беше спрян Емил Мартинов с великолепно подаване. Емил Стоев чака подкрепата на Тони Тасев. Стреля обаче Стоев! Аут! Ертан Тумбак беше човек, озовал се на стрелкова позиция. Нямаше за кога вече да продължи да чака Тони Тасев за успоредно подаване и в крайна сметка стреля, макар че визата на Тони Тасев е друга. Играч номер 88, както виждаме от реакцията на вече предпоследното повторение, очакваше подаването, но Тумбак стреля не точно. Още един елемент, който не трябва да подценяваме от тима на Славия, че срещу топ 6 белите имат повече точки като гост, отколкото като домакин. И точките са солидните 5, без да броим днешната визита. Тоест това са 5 точки като гост от 4 гостувания. Победа в Разград, равенство на стадион Българска армия и в Бистрица. У дома само една точка. Това едва ли е чак толкова случайно. Нещо в стила на белите, нещо в техните контратаки и в начина, по който Славия може да играе в защита, прави този отбор. Печелиш точки по-скоро, когато е аутсайдер, отколкото когато е дома, и мнозина очакват, че е по-логично да вземе точките. Особено представането в Разград беше зашеметяващо в един от първите мачове на Затомир Загорчич след завръщането му на чело от тима от Овчо Купъл. Трети престой за Заги, както го наричат белите фенове. Леко спречкване между него и привържите на Славия в матч с Локомотив Пловдив. Оказва се, че това е било недоразумение. Дълга топка за Владимир Николов. Освобождава се от Келян Вандерка. Владимир Николов. Стреля Владимир Николов. Посъкрати му се ъгъла.
малко намали се и Удина стана труден предвид и позицията, която Пламен Андреев беше взел. Ами ето, че и Кенен Ван дер Кат вече има проблеми с Теколов. Успя да се откубне. Успя да мине зад Кенен Ван дер Кат, но просто не успя да избяга от него Владимир Николов. Тъч, който Галчев вече хвърли за Марин Петков. Изключително енергично изглежда двамата, когато се бърят на един фланг. Изчистване от Еленкович. Сякаш, е разбираемо, но комбинацията Галчев-Петков е по-ефективна от Галчев-Евертон. Рикардини упада на тревата. Мислович, топката отиде на неудобния му десен крак. Макар че видяхме един убедителен изстрел от Мислович с левия през първата част. Мартинов. Първи момент на паса за Ертан Тубак. Той за Емил Стоев. Достатъчно опасни футболисти на пейката на Славия. Роберто Райчев, Мартин Сураков, Ерол Дост. Съжалява Владимир Николов за удара, но наистина моментът, в който той стреля, не предвещаваше попадение. Решение на Емил Стоев и жълт картон за офанзивни футболиста Славия. Трето официално предупреждение с футболист Бяло. Доста роста шпагат от Стоев. От това влизане отиде в глезена на Цунами. Някои биха казали, че тук може да се спори и за червен картон, което на малко степен би изглеждало пресирано. Трето официално предупреждение за Емил Стоев, т.е. четвърто официално предупреждение за Емил Стоев за първенство. Той няма картон за купата, така че за сега е застрашен от наказание. Само че това не важи за Емил Стоев, а за Емил Мартинов, който ще пропусне следващия матч на Славия за първенство. Вандеркап. Пламен Андреев, Емил Стоев е близо. Андреев не рискува. Николай Костов беше критичен към защитата, но има за какво да бъде оптимист. Старши треньора на Левски. Сините имат само 3 допуснати гола повече от Лудогорец. И показателят им в никакъв случай не е притеснителен. Дори напротив, 16 попадения за 25 пълни срещи, плюс повече от половината от днешната. Естествено, старши треньорите винаги искат още по-добро представяне от това, което виждат. Подобна насока говори за Томир Загорчич, който каза: всички голове, които допускаме, или почти всички, дойдоха от наши грешки. Ето още един обединяващ мотив за Загорчич и Костов. Освен че знаят как да изличат добро представяне на своя тим. Тумбак, остра топка, Кристиан Димитров я избива, Цунами е притиснат от Емил Стоев, тър за Левски. По-добър уикенд за фен на Левски и вероятно този, който ще започне с присъствие на стадион Георги Аспарухов и победа в късния петъчен матч в Бет Лига. Дълга топка за Тони Тасев. Патрик Габриел Галчев със солидно заставане. Много по-опитен от него е Тони Тасев, но Галчев се справя. Изритва нов Венцислав Керчев, който е на път да загуби от Мани Петков. Мислович, много висок отскок от Чумдо. Поздравления за полузащитника. Когато и да попитате от Академията на Славия, ще ви кажа, че Чумдо е възхитителен талант. Много агресивен Керчев във въздуха.
Охене. Точно подаване от скорошния играч на Хебър, въпреки някои неточности през първата част. Рикардиньо с гърди. Силен матч за Рикардиньо, нарушение на Чурдо. Използва и ръцете си, макар че посегна да играе чисто с крака срещу Мисович. Който вече владее, топката е в игра. Патрик Габриел Галчев за Кристиан Димитров. Нарушение на Емил Мартинов. Два картона получи Славия през първата част за оспорване на съдийски решения. Евертон. Цунами. Е в наказателното поле. Джават Елджимири владее. Подаване, което отива в ръцете на Светослав Вуцов. Иван Минчев. Много е важно как ще владее. Ще се завърти Иван Минчев, препънат от Карлос Охене. Явно Николай Костов от една страна не е доволен от представянето на Карлос Охене, от друга може и физическото състояние на Охене да не е оптимално, защото след малко Асен Чендъров ще замени синята осмица. Владимир Николов, Кристиан Димитров във въздуха, Тони Тасев евентуално тук ще търси отбита топка след удара на Емил Стоев, аут. Още една ситуация за Славия при удар от десния фланг от опасна зона, което ще накара феновете на Левски да се запитат къде е Цунами. Смяната на Карлос Охене вече е заявена. Асен Чендъров няма търпение да се появи на игрището, за да изиграе своя матч номер 39 под ръководството на Николай Костов. Не всичките обаче за Левски. Българин стана много в бой, когато Костов е бил треньор, изненадващо за феновете на сините. Велизар Димитров, но очевидно нито един от тях не е на Герена. Всичките са в Украина. План на Древ вече е с 30, Чендъров с 29. Тоест, чисто като брой матчове, Чендъров е най-добре познатия полеви футболист за Николай Костов от настоящата сине селекция. Владимир Николов получава, някои от феновете на Левски претендират за засада, играе рамо в рамо от Вандерка, трудно. Това ще обърне първоначалното решение на Гидженов, само че Славя си върши притежанието. Тубак за Владимир Николов, много силен във въздуха за пореден път и Кристиан Димитров, знаем това негово качество. Минчев връща на Генев. Тъч в синьо. По-скоро има засада на Владимир Николов. Да, дали изобщо единоборството беше в наказателното поле. Няма смисъл от тези спорове при положение, че ще стане подобна ситуация на тази от първата част, когато Гидженов първо свири дуспа срещу Рикардиньо. После оказа, че има засада на бразилеца. Кристиан Димитров, вероятно ще върне на Пламен Андреев, прави го. Овладява Евертон, спрян от Велко Еленкович. Един от петимата младежки национали в състава на Славия Еленкович. Говорим за актуални младежки национали. А малко след първото прекъсване, Николай Костов ще използва и второто. Хоакин Фернандес ще заменя Кристиан Димитров. Добър пробив по фланга. Марин Петков с едно докосване. Джават Елджимири. Удар на Джават Елджимири. Корнер за Левски. Отдавна сините не се изпълнява Лилгов удар. 19 минута беше последни. Видим дали през втората част отбора на Николай Костов ще бъде толкова екстравагантен, а и в немалка степен опасен.
нестандартните ситуации. А 5 на 0 се Луитуир. Споменахме, четвъртия за Левски беше още 19-та минута. А това няма да е в удар, защото Марин Петков оцели свой съотборник. Кристиан Димитров официално вече напуска терена. Много коректно отиде до най-близката точка, от която да напусне игрището, въпреки че неговият тим води в резултата и можеше да позабави подновяването Кристиан Димитров. До края се очаква да играе Хоакин Фернандес, освен ако не стане жертва на червен картон или двойна смяна, това, на което сигурно се надява Николай Костов да не се реализира като сценарий. Хоакин Фернандес беше титуляра в контролата срещу Спортив Своге, когато играва в двойка с Келен Ван Дер Кат. Тази двойка ще бъде налична и сега. За феновете на Левски остава въпроса защо Кристиан Димитров е напуснал игрището. Недоволен от него ли е Николай Костов или става дума за здравословен проблем? Тони Тасев. С левия крак високо полетя топката, стигна упална врев, има и засада. Споменахме офензивните опции пред Златомир Загорчич и той ще използва някои от тях, докато ние гледаме повторение на засадата. Славя ще стане малко по-офанзивен отбор след промените, защото един за мен ще е Емил Мартинов. И ако приемем, че неговия замесък по защитата ще е Иван Минчев, то малко пред него ще действа Ерол Дост. Топка за Владимир Николов. Подхлъзна се Владимир Николов. Аут. Има и засада. Случва се, но ако нямаше засада, не трябваше да се случва сега на Владимир Николов. Днес обаче засадите правят така, че значителни моменти от двубоя да нямат стойност. И сега да видим. Сураков на фланга ли ще отиде? Да, насочва се към позицията на Емил Стоев. Славия, съвсем спокойно можем да кажем, ще изиграе в система на игра 4-1-4-1 с Чунг До зад Емил Мартинов и Иван Минчев, гледайки сегашното разположение на белите по игрището. Златомир Загорчич за пореден път е смел, той знае как се печели на Герена, може ли да го направи за пети пореден път. Ако го направи с 2-1 ще и за пети пореден път с този резултат. Проблема е, че Левски, проблема на Славия, е, че Левски беше без допуснат гол 434 минути преди днешната среща, което означава, че сините са на секунди от 500. Кумано вкара в Благоевград от Пирин срещу Левски. От тогава никой не успял, това беше първия матч за годината на Левски и Пирин в ФБ Лига. Друго визане от Чунг До. Получава ли жълт картон Чунг До? Не. Доста остро и в гръб срещу Ел Джемили. Двамата си имат закачка от по-рано. Чунг До нямаше да влезе толкова остро, ако джевател Джимили го не го беше избутал. Сигурно тук Николай Костов поиска картон за Чунг До. Решение на Рикардино срещу Генев. Иронични аплодисменти от футболистите на Славия. Дълга топка, която стига до своя адресат. Сураков. Вече наказа отгорец в Разград Мартин Сураков.
част от одеските национали победили Полша, беше Сураков. Заедно с Роберто Райчев, Кристиан Стоянов, Чундо и Велко Еленкович, Владимир Николов. Аут или корнер? Аут. Много усилия хвърля Владимир Николов. Много движение, може би се поизмори. Павел Андреев, Асен Чендъров. Прекара топката през краката на Иван Минчев, но я дава на Славия. Белите изпълниха тъча си. Иван Минчев за Чундо, той е в наказателното поле, опитва дрибъл Чундо, но успява. Контратака за Левски, добра скорост от Чендъров, Ферол доста има за да му влезе. Само че Чендъров елиминира няколко опоненти. Има ли засада на Тони Тасев? Да. Но това е добра визия и интересен пас, било то навладян от Тони Тасев, който е в нередовна позиция. И да, Славия губи с 0-1 на стадион Георги Распъръхов. Но от Славия за пореден път се виждат много интригуващи действия по игрището и много смелост, опит за футбол, който в немалки периоди, изобщо в представянето на Славия, е и доста ефективен. Да не говорим, че само Лудогорец има повече победи от Славия, а Стефан Георгия спорихва за първенство. Генев. Можеше веднага да изрити топката, но Генев има опит в притежанието. Играва и в по-офанзивна роля в своята юношеска кариера. Минчев с хубава топка за Мартин Сураков. Киченов не е дал сигнал. Сураков карва и сега вече има засада. Получи се абсурдна ситуация, в която всички знаеха, че играта ще бъде спряна, но официално тя не беше спряна. Има ли засада обаче на Иван Минчев? Сигнал нямаше. Лек риск от футболистите на Левски. Риск ще е, ако те не са били сигурни в засадата на Минчев, но те трябва да са били, щом спряха да играят. Да кажем, че страничният съдия вдигна флага, но и главният трябва да даде сигнал, за да бъде играта официално спряна. Засадата е потвърдена. Още една рискова топка в полузащитата. Чендъров е ударен. Сураков и Тони Тасев пресират Пламен Андреев. Рикардиньо срещу Ерол Дост. После Владимир Николов срещу Хоакин Фернандес. Добой на битката. Елевски надиграва над физиката с притежание на топката. Великолепен пас за Джевата от Джимили. Шанс за Елевски, удар на Джимили. Той е блокиран. Галчев, Буцов излиза и уварва центрирането на Патрик Габриел Галчев. Веднага пуска подаване напред. Вандеркап оцелва Тони Тасев и на игра с ръка на Тасев. Нарушението е в полза, а не срещу Левски. Добро движение на топката. Галчев за Елджимили. Може да се поспори дали Джевата Елджимили не е най-добрият играч в синьо днес. Чундо. Томбак. И още на Черно море намира Чундо. Няколко
няколко минути на футболно спокойствие ми дава възможност да си говорим и за преминалата среща между Левски като клуб, имаме предвид, и главният спонсор, а това е отново шанс пред Джевата Елджи Мири. Много хубав поглед от Патрик Мислович. И да, някои от неговите асистенции за момент изглежда като пас на крак и последва удар от дистанция, дори извън наказателното поле. Мнозина ще подценят подобна асистенция, но очевидно Мислович има визия за играта. Обратно на срещата между Левски и главния спонсор, на нея са коментирани условията по новия договор между двете страни. Споменава се сума към момента от 5 милиона лева на година. Сумата, която към момента Левски получава. Още една новина от лагера на столичани е и пътуването на асистент треньора Красимир Петров в чужбина, за да гледа футболисти около лятната селекция. А Гиджинов доста пунктуален в ситуацията. Пълни 70 минути. През втората част Славия владее топката повече от Левски. Разликата обаче е минимална. 55 на 45. А и Берите отстъпват в резултата. Марин Петков настъпва с топка в крака. Още един хубав финт от Марин Петков. Нов опитва да стреля. Блокиране. Искаше по-динамично движение от своите съотборници Марин Петков. И може би по-ранен старт от Рикардиньо за евентуално извеждащо подаване. Ето в такива моменти Славия ще трупа притежание, защото топката е в централните бранители на Белите и Левски няма необходимост от това да ги пресира. Още един дълъг пас за Владимир Николов. Келен Ван Дер Кап, корнер. Първи за Славия. Самако Исак Соле ще влиза на игрището. Дарко Тасовски, Мартин Кушев, Затомир Загорчич, всеки един от тримата има какво да каже на Соле. За мен ще бъде Чунгдо. Да видим при какъв резултат. Ние видяхме какво прави Левски от корнери, но кой знае какво ще направи Славия. Топката отива към Велко Еленкович. Много трудна за контрол от Велко Еленкович. Чунгдо. Сураков. Добър финт на Младока. Сураков е до аут линията с левия крак. Търси подаване, което е пресечено от Мислович. Абсолютно случайен пас, но точен от Велко Еленкович за Артан Томбак. И спокойствие от Славия, Светослав Вуцов. Асимиф Адига пък е привикан да се съвлече по екип от Николай Костов. Което може и да означава излизане на Мислович или Пакел Джамили. Особено ако герой в нашия материал в студийната ни програма преди матча, Джават Ел Джамили вече е натрупал умора. Разбира се, има и други опции да бъде заменен някой от фланговите футболисти и Елджи Мили да отиде като крило. Иван Мичев се опитва да задържи Асен Чандъров, не успя да го спре. Сега нарушението е върнато. Фалш от Чандъров категорично имаше и Иван Мичев много се постара да го извърши. Борбеност от Асен Чандъров и от кого ли не друг. Първи път, втори път Минчев прави нарушение. Повлия на баланса на Чандъров. Чунгдо вече извън игрището, на него е Исак Соле.
трета смяна за Славия след включванията на Ерол Дости и Мартин Сураков. Особено това на Сураков се оказва доста ползотворно. А не само Фадига. Едно, две, три, Билал Бари. Вероятно ще скандира след малко стадион Георги Аспарухов. И това вече се случва. Възможност за сините, толкова когато отива в ръцете на Светослав Вуцов. Бърза Вуцов да поднови играта. Много добър пас за Тони Тасев. Да, подаването е неточно, но динамиката, визията, зоната, в която топката отиде, беше подобаваща. Ще остане фермата Елески сами да посрещнат Билал Бари. Айде изпратят Рикардиньо. Днешният гол майстор Ревертон Бава също напуска игрището. Дни беше паузата за Билал Бари. Всичко това до контролата също спорти своге на 23 март. Възможно за Мартин Сураков. Той търси подаване. Владимир Николов. Топката не премина гол линията, но естествено, че има засада. Кога ли обаче белите ще избягат по подобен начин в редовна позиция? Има засада. Но дали тя е на Мартин Сураков? Защото Владимир Николов беше в нередовна позиция, но и тук при паса на Сураков към Владимир Николов може би също имаше засада. Ако засадата на Сураков е спорна, то тази на Владимир Николов я имаше. Билал Бари с първо точно отиграване за Марин Петков с левия крак. Марин Петков като силен по принцип попита подаване с десния. Тони Тасев тъч, но той е за Славия. Емблемата на Левски за втори път подхлъзва играч на Славия. Перифразираме, у дома и по да помага, за да поднови съперника играта по-бавно. Билал Бари пресира. На 26 години е мароканеца. Вкара 3 гола за Монтана, които убедиха Левски да го вземе. Келиан Вандеркап. Припомняме, че при следва жълт картон Келиан Вандеркап ще пропусне гостуването в Разград. Иначе има матч за Ланс Билал Бари, отбор, който тази година беше в Шампионската лига, но по времето на Бари не беше. Това е четвърти различен сезон, в който Бари играе за сините. Рекорда му до момента е през сезон 21-22, когато вкара 6 пъти. Конкретно говорим за Е5 лига. А Тони Тасев ще се опита да страши Пламен Андреев. Удар на Тони Тасев и брилянто спасяване на Пламен Андреев. То беше пред голнината, така че играта продължава. Комплименти и за Тони Тасев, и за Пламен Андреев. Това е понякога вратаря на Левски. Може да трябва да се наложи веднъж, но това ще е в много ключов момент. Втори точен удар все пак за белите и нова тяхна атака. Сураков. Изстрел на Сураков, неточен. Славия създаде достатъчно, но Славия не успява да вкара. Исак Соле с великолепно подаване. Много хубав контрол от Мартин Сураков за повеждане на топката. Пламен Андреев е на тревата. Дали се удари при приземяването? Пламен Андреев, много трудно спасяване.
посегна с две ръце към топката, с една можеше и да не е достатъчно устойчив. Разбира се, когато посегнеш с две ръце, намаляваш част от обсега си. По-далеч може да пипнеш, ако посегнеш с една ръка. Куентин Зеедорф в игра на мястото на Венцислав Керчев. Тони Тасев е заменен от Роберто Райчев. Свежест търси Затомир Загорчич. Куентин, племенник на Кланан Зеедорф. Златното момче на Славия Тони Тасев с 8 гола, но всичките вкарани в Овче купел. Пети при гол майсторите е Тони Тасев. Но сред последните, когато говорим за гостувания. Но ако Тони Тасев вкарва в всяко домакинство и в нито едно гостуване, феновете на Славия пак ще са доволни от него и ще има защо. Много борбен футболист и много ефективен. Топката стига до Вуцов. А Славия показва, че може да опитва и натиск на Стадион Георги Аспарухов. Куентин Зеедорф. Добро подаване от нидерландеца за Иван Минчев. Визията на Минчев е достатъчно добра, за да даде точен пас към Ертан Тобак. Владимир Николов очаква пас. То отива към Роберто Райчев. Играта с глава не е най-силното качество на младежкия национал и положението беше доста сложно. Много далеч от вратата беше младежкия национал. Макар на 18, той вече има 2 гола в ЕБТ Лига. Един минали, един този сезон. Николай Костов е близо до подобрение в конкретен и то важен елемент за Левски този сезон. Домакински точки в редовния сезон. Не броим матча с ЦСКА, който предстои последващия кръг. Говорим за матча на стадион Георги Аспарухов. В 14 домакинства тук през миналия сезон Левски взе 30 точки. Сега може да вземе 29-та си при още един матч, който ще има у дома на собствения си стадион, т.е. точките могат да скочат до 32. Да, подобрението е малко, 2 точки, но си е подобрение. Бари преборен от Виктор Генев. Еленко и за Тумбак. Комбинация от Славия. До какво ще доведе? До Егов удар в полза на белите. По-малко от 8 пълни минути до края на редовното време. Егови удар е изпълнен с левия крак. Келия Вандеркап. Знаеше, че топката отива аут и остави да излезе. Затомир Загочи се обърна към своите помощници да попита не беше ли корнер това, но много по-близо беше Келия Вандеркап. А каква по-добра компания за победа на любимия ти отбор, гледайки дори отстрани като наказан, отколкото роденото ти детенце. Панама говорят, че за Хосе Кордоба е време да направи следваща стъпка. Качеството в представането му прави така, че феновете на Левски да искат той да остане, знаеки обаче, че негова продажба ще е важен финансов приход. Зеедорф. Соле за Генев и пак Исак Соле. Търпелив Левски в края. Агресивен Славия с дълго топка към Ертан Тумбак. Тъч. О,
от 66-та минута нататък говорим за над 500 минути без допуснат гол за Левски в FBET Лига. При чиста мрежа днес те ще станат 524. Това са почти 6 пълни мача. И 16-18 точки през новата година. Просто резултата трябва да бъде удържан. Зедорф. Освежи се левия фланг с Зедорф и Райчев. Сураков. Иван Минчев. Няма решение на Минчев. Зедорф центрира. Хоакин Фернандес изби. Асими Фадига. Друго влизане от Асими Фадига. Изгонен в първия матч между двата отбора беше Фадига. Тук се разминава без официално предупреждение. И не просто беше изгонен, а в 23-та минута. Още до почивката Левски водеше. През втората част и то рано вкара и за 2-0, което би означавало дубъл без допуснат гол срещу един от най-неудобните си съперници. Паса топка от Мичев, възможност за Славия. Доста сериозен пропуск на Велко Яненкович. От всички шансове, които белите имаха, този изглеждаше най-чистия. Сложна топка обаче за Яненкович на височина, на която той не посегна с глава. Тръгна да я отиграва с крак, дойде му висока и съответно прехвърли вратата. Ето как Златомир Загочич искаше Велко Яненкович да отиграе. Славия има повече притежание на топката и повече удари през втората част. Поредно по време, в което Златомир Загорчич и неговият тим показват своите способности. Минчев. Изстрел на Иван Минчев. Лесно спасяване за Пламен Андреев. Малко остава до края. Родо с подаването за Минчев. Хората, които познават кариерата на Иван Минчев, знаят, че той може да вкара от подобна зона и не е прекалено авантюристично настроена, просто знае способностите си. Няма нарушение на Еленкович, който въпреки натрупаните нарушения в началото на матча, след това играе доста чисто. Исак Соле. Трудна топка за Зеедор, все пак тъч за Славия. Велко Яленкович. Галчев трябва да е категоричен. Исак Соле. Фадига. Изчистване от Цунами. За момент Ел Джамили се оказа отляво на Цунами, а не пред него. Еродост. Висока топка. Тя отива към наказателното поле, но прехвърля всички в него и стига до Куентин Зеедорф, който един един с Галчев. Връща за Исак Соле. Чистване от Вандеркап. За сега и той и Марин Петков се отрывават без картон, който да ги извади от гостуването в Разград. А след това има и матч ЦСКА. Матч е много леко казано. Джемили. Натиск от белите. Виктор Генев отива в наказателното поле. Трябва да бъдат внимателни домакините. Сураков срещу Чендаров. Билал Бари беше зад центъра, за сега нямаше как да има. Куентин Зеедорф с много разочароващо подаване. Двама в сини паднаха. Галчев и Келия Вандеркап с схващания. О,
Още една среща без чиста мрежа за белите от откриващия матч за годината на Томир Загорчич. И неговият тим не са неутрализирали съперника до степен да не вкарат гол. Добавете липсата на чиста мрежа от вече 12 гостувания насам. Визицията в Търново в първия кръг. Слава играе силно, но допуска голове, които затрудняват срещите на столичани. А днешният гол беше много красиво изпълнение на Рикардиньо. Скоро ще научим и добавеното време. Отнета топка от Марин Петков. Марин Петков забивал Бари, прибира топката Бари, изстреля мароканеца и стрела му е блокиран. Минчев, категоричен е Чандъров, няма нарушение на когото и да от двамата, защото и двамата изявиха подобни претенции. Марин Петков. Също може да гласувате на сайта GOG.BG за играч на матча. Марин Петков и Джевател Джимилиси сред претендентите. 4 добавени минути. Исак Соле отнема на Марин Петков и Славия се опитва да контратакува. Цял матч за Владимир Николов. Много усилия хвърли. Паса му е точен. Мартин Сораков срещу Патрик Габриел Галчев. Галчев го изпреварва. Много ключова изява на Галчев. А стадион Георгия Спарухов отново ще подкрепи облечените в сино на игрището. Тъч за Левски. Тъчът хвърлен. Славия трябва моментално да си върне притежанието, но не го прави. Джевател Джемили срещу Виктор Генев е Джевател Джемили. Добри финтове на Джевател Джемили. Удар на Ел Джемили. Неточен. Надеждите на Славия остават. Имала засада. И също това по-скоро беше отсъждане за аут. С натрупана умора в краката за Джевател Джемили беше трудно да контролира изстрела си. Ерол Дост. Коентин Зеедорф също Билал Бари. Разбира се стопката мароканеца. Тя стига до Зеедорф. Добър финт на Зеедорф, само че ще загуби топката. Роберто Райчев извършва нарушение. Сващане и за Мисович. Добре се справи Коентин Зеедорф. Мисович се изправя. Славия допусна 7 гола от началото на годината. ЦСКА е само с 2, но отгоре Силенски имат по един. С тази разлика, че сините са на прага да изиграят пълен 6-ти матч. Първи спрямо конкурентите в топ 4. Засада на Бари. Последни секунди, в които Славия да търси изравнителния гол. Топката е отбита от футболист в синьо. Воле, което отива в краката на футболист на Славия след избиването на Пламен Андреев. Още една добра изява за Андреев и неговият принос за победата на Левски също ще е значителен днес. Не случайно сините привърженици скандират името на Пламен Андреев, а не на някого друг. Роберто Райчев отиграва с глава. Роберто Райчев не намира се отборник. Марин Петков, контратака за Левски. Много уморен е Марин Петков. Доста минути игра и срещу Полша. Разбира се, и великолепният гол, който вкара, се оказа победен. Зеедорф. Еленкович.
Също Асеми Фадигай, леко смени посоката, подаване за Иван Минчев. Рикошет при опита на Минчев за подаване. Още една контратака в Сино Билабари. Ще има ли Левски с последни спокойни секунди? Куентин взе да се добър шпагат, но Дживател Джимили все още владее. В наказателното поле от Джимили. Марин Петков с десния крак. 2-0 за Левски. Сините са дублират успех и със същия резултат, който постигне Кофовчо Купа по-рано през сезона. А Марин Петков изглежда като един от най-добрите футболисти в Синьо в момента. 20-годишен левскар, готов тук да играе за тази публика, да дава всичко от себе си, да дава голови асистенции и да носи победи. Младежки национал с голямо бъдеще, с неограничен талант и с безрезервна подкрепа от всички привърженици на Левски до един, до последния. Джевател Джемили се пребори изключително по-свеж и Куентин Зеедорф, но Джевател Джемили беше по-настоятелен. А с по-славя си десен крак Марин Петков стори точно толкова, колкото му трябваше да вкара за 2-0. Двамата бяха с основна роля за победата във Велико Търново, когато Джевател Джемили вкара два пъти, а Марин Петков веднъж. И ако не с първото попадение беше дело на Рикардиньо, то Марин Петков се разписва в трети пореден матч, в който играе. За 2-0 в Търново, за 1-0 в Полша и за 2-0 на Георгия Спарухов. Две победи за Левски с по 2-0 срещу Славия през сезона. Дубъл за сини срещу бели. Геройско представяне от Славия, но много упорит и трудолюбив Левски направи, така че трите точки да са в актива на Николай Костов и неговият тим. Поздравление за Томир Загорчич и за Славия. Те дадоха отпор, дадоха битка, бореха се до последно, но си тръгват без точки. Ние си тръгваме за момент от стадион Георгия Спарухов, отивайки към нашето коментарно студио, а след малко Георги Никол ще вземе най-интересни за вас интервюта. Thank you.